Президент, премиерът Борисов призова критиците си да говорят с конкретни данни и цифри. Вие може ли да посочите такива? Аз мисля, че цифрите, които са жизнено важни за българските граждани, не са в полза на управляващите. Мисля, че самодоволството на фона на милионите бедни и унизени не е уместно. И преди да развява свой оптимизъм, нека правителството прочете демографските статистики, криминалните хроники, да се познае с цифрите, които измерват стандарта и качество на живот в най-изостаналите държави от Европейския съюз, които са далече преди нас. Как ще коментирате последния скандал с Държавната агенция за българите в чужбина и подозренията, че вероятно там се е търгувало с българско гражданство? Вижте, акции много, но присъди малко в България. Рано е да давам оценки. Това можем да направим след като обвинението бъде успешно защитено в съда. Но при всички положения, разследването и пресичането на злоупотреби в изпълнителната власт, която разпределя и харчи публичния ресурс, е задължително условие за оздравяване на държавността. В президентската институция постъпвали ли са такива сигнали, тъй като част от вашата администрация има отношение към този процес? Постъпили са сигнали и съм ги предал веднага, където трябва, в прокуратурата. Сигнали какви и за какво, господин президент? Това е въпрос на следствието, не мога да коментирам. Всички сигнали са предадени на прокуратурата. Имал съм разговори и с ДАНС, и с прокуратурата по този въпрос. Вземем за повод думите на лидера на БСП Корнелия Нинова, която заяви, че ГЕРБ хвърли на кучетата малкия си коалиционен партньор. Според вас в този случай прави ли се опит чисто политически да се изведат на преден план патриотите и Красимир Каракачанов като виновен, като човека назначил Петър Харалампиев на този пост? И наистина хвърлиха ли ГЕРБ патриотите на кучетата? Не влизам в кухнята на коалицията и на която и да било партия. А как ви се струват показните арести на олигарси? Последно време също имаме задействане на там специализираната прокуратура, повдигане на обвинения. Според мен, за да имаме успешна борба с олигархията, трябва да имаме правоохранителни органи, които да не се влияят от политическата конюнктура, да бъдат подвластни единствено на закона и да навлизат в и в икономическия и политическия периметър на управляващите. Благодаря ви.